6 септември Стилян Петров събира огромни звезди. Един матч, който ще даде надежда, ще даде шанс на хората, които се борят с тази коварна борба, така както аз успях да успеят. Но всяка една от тези фанелки е обличена, играна е с нея. Да кажем, че всички средства от матча отиват за благотворителност. Благотворителност ще бъдат дадени в болници в България. Също ще бъдат подкрепени хора, които имат нужда от трансплантация и лечение.